Ще следваме до сега сграда с Мартин. Хайде хора, ако не сте гледали миналото видео, бяхме в тази сграда, последвайте ни. Или се абонирайте. Сега хора, ето го мазето, което ще следваме. Хайде. Така хора, влизаме. Предварително ви кажем, никога не сме идвали поне в тази. Писаха ни на личен чат едни момчета от Сливен. И те са ютубъри като нас. Не мога да ви кажа имената, защото те ни казаха да ви казвам. Така, сега. Мартине, цъкай фенера. Хайде. Колега, идва надолу. Хора, моля ви, целта ни е просто да се абонирате за нашия канал. Защото имаме големи планове нататък. Имаме много хубави видеа по нататък. Влезлято, чакайте на яките видеа. Има ли някой? Май няма никой. Вече сега ти отдам аз тук да видим, айде. Там има ли някой? Хора, буквално имаше някакъв чекобурдов с гръб към нас, с черна шапка. Не ходите ви здание, сгради опасно. Ние го правим, защото имаме оборудване. И... Скоро виждане. Да. Днес ще правим още няколко яки видеа. И ще имаме и някой таен участник, някой от тях.